Имаше тук хубав сигнал. Ето го. Ето го. Видите колко трудно го фаща. Това значи, че е някой много цветен метал сигурно. Той пинпойнтър много не го фаща. Не, сега че той се изключи. Тегало. Тегало! Ева ти. Еми. Някакъв ментелив пръстен ли, какво е? Обаче ви казах, че има нещо. Дадех такъв сигнал и гледайте къде го фанах. Долу. Право ми разказа играта. Това си има някой монах тук от манастира.